Dear doTERRA family, welcome to our weekly webinar. Здравейте, мило семейство на doTERRA. Надявам се, че всички сте добре и нека да ви поканя абсолютно директно от домовете ви на нашия leadership retreat за 2022. Представете си, че вие ще си го гледате това събитие от първия ред, слушайки и участвайки в този вебинар. Можете да си пуснете на дифузър най-любимото си масло, отпуснете се и се наслаждавайте. Дами и господа, на сцената излизат Кори и Емили, едни от основателите и собствениците на компанията doTERRA. Здравейте, прекрасно е да се върнем. Очаквахме с нетърпение да сме заедно с вас в една стая. Две години беше това. Чакане, да, 2 години. Там в този ъгъл ми се струват много развълнувани хората. Не мисля. Мисля, че в този ъгъл са по-развълнувани хората. Чувате ли ме тук? Вълнувате ли се? Ами не знам. Тук в средата всички членове на Diamond Club не са ли и те развълнувани? Не знаех, че и те все още се вълнуват толкова много. Добре беше. Разбира се, че го имат вълнението. Много сме щастливи, че сме тук и много се вълнуваме за нещата, които ще споделяме с вас днес. Откакто не сме били на едно място заедно, имаме 2 милиона допълнително хора, които се присъединиха към doTERRA. И има много неща, които искаме да споделим с вас, но едно от първите е, че ние имаме вече визия и последните 2 години много работихме върху това да определим най-точно какво е нашата цел, каква е нашата мисия и какви са нашите основни ценности на компанията. Искахме да установим много конкретно какво е нещо, което ни кара да правим това, което правим, кое е нашето защо, за да продължаваме всеки ден да ходим на работа и какво всъщност ние преследваме като успех за компанията, какви са ни целите за следващите години, къде сме се насочили, какво искаме да постигнем и не на последно място отново какви са нашите основни ценности. Какво ни прави това, което сме, как точно определяме нашето как сме това, което сме. Много хора, като доктор Хил, Роб и много други, които участваха в уточняването на всички тези детайли са тук сред вас и ще ги чуете и тях допълнително в следващите няколко дни. Нека да започнем с това какво е нашата визия, защото визията е от изключително значение, защото ние трябва да знаем къде отиваме, за да стигнем. Трябва да знаем по какъв начин да постигнем, дава ни насока, дава ни тактики, дава ни път, дава ни посока как и какво трябва да се случва, за да постигнем нашата визия за нещата и създава междувременно едно общество. И нека сега Емили да сподели за нашата цел. Отначало се запитахме какво беше причината да се роди doTERRA. И си дадохме сметка, че през годините това всъщност се е променяло и се е развило като
отговор. Последните 2 години съм благодарна, че много се развиха нещата и понеже всичко много се забърза, ние всъщност трябваше да седнем, да се спрем за малко и наистина да поработим върху това, да уточним какво точно е нашето защо, какво е нашата северна звезда. Знаете, северната звезда е това, което никога не можете буквално да достигнете, но това е светлината, която е в основата на вашите мисли, на вашата ръководна светлина, нещо, което ви кара да вървите напред и да постигате всичко, което искате да постигнете. И затова ние решихме, че трябва да определим много точно какво е това, което иска Дотера. Нека да видим видеото. We are doTERRA. Ние сме doTERRA. Ние умишлено пазим природата, когато ползваме нейните ресурси, защото искаме тя да запази силата си. Ние образоваме и споделяме, за да можем да споделим с повече хора знанието за това естествено и натурално, за този естествен натурален начин на живот. Заедно ние овластяваме много хора да придобият самостоятелност и възможност да живеят самостоятелно. И с напредването на бизнеса си подпомагаме много различни каузи, свързани с подобряване качеството на живот на хората. Ние сме doTERRA. Ние помагаме на света да се излекува. Чували сте ме да казвам и преди, че отговора на вашето вътрешно защо трябва да ви разплаква. И ето виждате това, което направихме ние, за да отговорим на въпроса, кое е нашето защо. Наистина може да разплаче човек. Защото всъщност е важно наистина как можем да помогнем на света да се излекува. А това, което всъщност правим, е да помагаме на хората да се свързват и да си помагаме по такъв начин, че да имаме спокойствието, че можем да разчитаме един на друг. Чували сте ни на конвенции да казваме, че ние ходим на места, където никой друг не отива. Да, защото ние искаме да правим нещата по един различен начин, но това да дава резултат, да се създават отношения между хората, да се грижим един за друг, да си продължаваме отношенията и да оздравяваме целия свят по този начин. Всъщност, знаете, както Емили току-що каза, да направите света по-здраво място включва изключително много неща. И когато ние се опитваме да правим това, го правим чрез създаване на общества и помагаме на по различен начин на каузи, които са свързани с подкрепа на хора в затруднено положение. Ние създаваме условия, при които живота на тези хора да е по-добър и лекувайки света е нещото, заради което всъщност ние ставаме. Все още преследваме, разбира се, и чистотата на нашите етерични масла,
но най-основната ни визия вече е да помагаме на света във всякакъв аспект да се излекува. И нека да поговорим за нашата мисия. Много неща постигнахме за последните 14 години, нали така, Емили? Какво точно постигнахме? Най-голямата компания за етерични масла в света сме, а това беше първоначално нашата цел. Когато създадохме Дотера, ние това си казвахме, искаме да бъдем най-голямата компания за етерични масла в света. И всъщност, освен че искахме да произвеждаме най-чистите масла, искахме да сме най-голямата такава компания, която да предлага на всички хора, които искат по света най-чистите масла. И всъщност, и сега вече, когато сме постигнали това, което искахме преди толкова години, т.е. да сме най-голямата компания за етерични масла в света, въпросът, който идва, разбира се, сега какво следва? И това е където много умисъл включихме да преценим какво да е следващото ни предизвикателство. И това е нещо, което много комуникирахме. Чудахме се колко искаме да сме амбициозни в следващата си цел. И както знаете, Емили, а знаете и мен, ние обичаме да си поставяме много амбициозни следващи цели. И затова решихме, че искаме до 2030 година да утроим нашето влияние по света. Не мисля, че много се развълнуваха, но да, нека да уточниме. Това беше защо, това може би е защото ние вече така ли сме най-голямата компания в света за етерични масла. Много неща сме направили, постигнали сме много. И много от хората в екипа казаха, може би да по-скоро само да удвоим. Това да е целта. Това щеше да е все още много добра и висока цел. Но не, ние решихме, че искаме да утроим нашето влияние. Да, защото утрояването на нашето влияние по света за нас звучи мотивиращо. Защото това означава, че ще се утрои броя на хората, които са които са лидери в компанията. Ще се утрои вашето присъствие. Ще се утроят хората, които произвеждат. Ще се утрои количеството на броя на хората, които ще ползват продуктите, и разбира се, прогреса, който ще имаме, също ще е тройно по-голям. Имаме и други амбициозни планове, като примерно изцяло да се спре ползването на пластмаса в производството ни. И това са едни много високи цели, които много ни вълнуват и искаме да се справим с тях. Това, разбира се, предвижда много работа за всички нас. И единственият начин да се случи, ако всички сме заедно в тази мисия. И така, вие с нас ли сте? Всеки един има значение. Ще чуете още за това и ние много се вълнуваме какво точно ще се случи през следващите дни във връзка с това. Но нека да поговорим малко и за целите, основните цели на компанията към момента. Когато започнахме, имахме за цел и ценности да работим заедно и да помагаме, и че при нас няма място за его. Бяхме малка и сплотена компания, познавахме абсолютно всички персонално, и тези ценности, които имахме, те си се предаваха помежду ни. Но сега вече, когато сме голяма компания, имаме повече от 5000 служители, имаме милиони почитатели и ползващи продуктите ни, wellness адвокати. Затова за нас сега е много, много важно вече да можем да предадем на всички тези хора нашите основни ценности,
защото вече не можем персонално да им ги споделяме. И това са шест от нашите, като първото е какво ще оставим в наследство. Искаме също да сме чисти в производството си. Упс! Много е опасно, когато аз държа тази това управлението на презентацията. Искаме да сме чисти, искаме да сме любопитни, искаме да помагаме да подпомагам развитието на wellness адвокатите, искаме да имаме добри лидери и да сме фокусирани върху обслужването на клиентите да е на най-високо ниво. Нека да поговорим по-отделно за тях, като започнем с наследството на компанията. Това е което сме ние и много държим да ви подкрепяме във всичко, което вие правите. Може би някой от вас ще се помисля, че нещата, които споделяме сега, не са най-точни за вас самите, но точно за това вие всъщност имате възможността да изберете кои от ценностите си остават за вас и се доближавате най-много до тях, защото вие сте си управители на вашите на вашия бизнес и можете да се да изберете тези ценности, които са ви най-близки. Тук в смисъла на наследство бихме искали да обърнем внимание на това, че ние искаме в тази ценност всички хора, които са част от Дотера, да не сочат с пръст и да не търсят виновни, а да имаме едно друго поведение един към друг, да си помагаме, да се подкрепяме, да сме, да сме абсолютно обсебени от идеята и желанието да сме най-добри в това, което правим. Искаме да остане нещо след нас, нещо, което ще пребъде след нас, нашето наследство. Мисля, че когато говорим за продуктите, има някои хора, които казват за Тамяна не може да се каже това или не може да се каже онова. И аз обикновено им задавам въпроса, вие ползвали ли сте някога всъщност тамян? И според мен това е много важно и основно. Трябва да сме абсолютно чисти в отношенията си с хората, не само за продуктите, но и за това как се отнасяме с тях и как и им предаваме информацията, която се отнася за продуктите. Трябва да сме абсолютно чисти и в производството на продуктите си, и в представенето им. Следващата ни ценност е как да помагаме да се почувстват всички, които се включат в Дотера, оценени. Ние искаме да чуваме вашите очаквания, да чуваме всеки един, който има нещо да каже. За нас това става от огромно значение, за да може да се чувстваме свързани и да можем да ви помагаме по всякакъв начин. Между другото, няколко пъти споменаваме, че искаме да ви слушаме по-добре. Другото, което сме избрали като ценност е да сме любопитни. И тук искам да обърна внимание, че ние работим в компанията много настоятелно в момента, за да намираме начини да казваме да вместо не. Това включва много неща, както примерно размествания на структурите. Някак си, като се говори за плейсмент или за разместване на структурите, винаги става много весело. Но нека още една крачка да напреднем.
Искам да ви кажа, че сме много развълнувани, че това е само началото. Ние започваме промяна в компанията и създаваме култура на казването на да, вместо не. Ние споделихме с много от лидерите, защото сме наясно, че успеха на нашите wellness адвокати всъщност определя успеха на нашата компания. И ние много искаме всъщност wellness адвокатите да знаят, че дотера всъщност обслужва тях, а не те дотера. И ние всъщност искаме да е ясно, че нашата позиция е ние да ви помагаме. И точно за това, разглеждайки някои от правилата, се замислихме кой всъщност го е казал това, защо така е решено, какво е това, ще трябва да има промени. И ние наистина имаме нужда да чуем вас, какво имате да ни кажете, защото за да направим промените, трябва да знаем, че имате нужда от тях. И следващото, което е най-основно, разбира се, свързано с клиентите ни, е... Това, което много искаме да предадем фокус на него, е обслужването да бъде на най-високо ниво, да сме абсолютно перфектни в обслужването на хората и когато обещавам да се върнем с обратна връзка или нещо, да свършим, да го правим на всяка цена. И вие като лидери искаме да знаете, че това са нашите ценности и да ги предадете на вашите екипи. И искам още нещо да кажа накрая, преди да сляза от сцената, колко се вълнувам да съм с този точно човек на сцената днес. Прегледах нашите силни страни по тестовете и се оказа, че ние имаме 7 еднакви от общо 10. И по-интересното обаче е начина по който ги ползваме. И всъщност това е разликата между нас. Имаме еднакви силни качества, но всъщност ние сме като главата и сърцето, които работят заедно. Защото този човек има един от най-брилянтните мозъци, които аз съм виждала някога. Аз пък го научих да се прегръща силно. Не ме снимайте обаче по този начин.